И Коста, притежател на компютър. Аз съм Никсън и днеска отново снимаме влог. Така както вече сте видяли, днеска ще се говорим... Не ще се говорим, ще ми кажа 10 ефикасни лъжи, които да кажа, че когато закъснявате за час. Номер 10. Пишлемета, някой ще ми каже ли купиш на дъската, а някой да излезе на дъската да каже много. Господин, извинете, че закъснявам, ходех до магазина. Ходим по какъв си ходил, бе? Като си ходил до магазина, що не ми взе едно кафе или нещо такова? Аз... не знам... Чек, не знам. Сега на мястото. Номер 9. И така, ученици, ние ще учим за централна... Господа, извини, че закъснявам, не знаех кое ми обърках стаята. Как така не си знал кое имаш, бе? Това тук да не ти е... Не знам, не, просто аз сега отивам при директорката и ще се оправяме там. Това директорка, господа, аз съм закъснял с 5 минути. Номер 8. И така, купеленца, днес ще учим за... Господин, извинете, че закъснявам. Ходих да вкъщи ходих. Справя вкъщи ма овца, че не знаеш ли, че си в час му. Номер 7. И така, днес ще се изпитваме. Някой да има собствено желание, някой да го иска да го изпитам някой. Господи, извинете, че закъснях, че без раниста. Някой не ми виждал раниста? Раниста някой не ми виждал? Не? Номер 6. Госпожо, извинете, че закъснях, в цикъл съм. Че това общо има с урока? Как ходих до туалетната да се поправя. И да, смисъл толкова сте момиче, всичките ви лъжи ще са това. Няма смисъл да измисляте други. Номер 5. Господин, извинете, че закъснях. Къде беше? Бях там отвънка. Номер 4. Брат, сори, че закъснявам. Че за къв съм мислиш? Няма, извинете, че закъснях, няма добър ден, че и брат ми вика. Къде беше? Прикара с класната там нещо ме задържа. Сори, че закъснях, но бях при госпожа директорка. Извинете, че закъснях, ходях се вземам бовки. И номер 1. Брат, сори, че закъснявам, а Гошо охраната не ме пускаш да влея.